this is exactly the situation I wanted to avoid because you know, and I know, and everybody knows, I would never put my hands on a lady. Thankfully, I got somebody who will. О, наистина! Наистина го полъпнаха. Брат! Брат! Крейзи! Крейзи, брат! Човек ме стръхнах целия, не знам що. Не знам що. Беки Линч се насра. Ти лут ли си след 10 години, брат, това е изродско. Най-накрая, човек. Уникално. Уникално, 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 уникално. Оу, yeah! Вземи си, брат. Буквално е след декейд. Какво знаем? О, голяма плескавица. Ау! Брат, хора, не мога да повярвам, че наистина полъпнаха това движение. Не мога да го... Сет Ролинс не мога да фане Беки Линч да я издърпа. Маля, не мога да повярвам. Ще имаме микст так тим матч на WrestlePalooza, Пънк и AJ Ли срещу Беки и Сет. Наистина не мога да го повярвам това нещо. Уникално, човек. Уникално е да ги видим двамата в един ринг отново. Това е невероятно. Това наистина е невероятно, човек. Сега ще му скочи 100%. AJ Ли ще скочи на CM Punk, както скачаше на всички. Да. Брат, уникално. Уникално.